При разрушаването на строежа на плувния басейн в града, в района около стадион Георги Бенковски във Видин, са останали различни по вид материали. Техният статут и за какво ще бъдат използвани, разясни кметът Цветан Ценков. Целият материален актив не е на община Видин, а е на държавата. Има комисия със санкция на министъра на земеделието и дори преди няколко дена комисията заседава, направиха оценка на целия материален актив, който, пак казвам, не е на общината, е на държавата. Сега министъра на земеделието ще реши как община Видин да се възползва от инертния материал, който ни е страшно необходим и за гробищните паркове, и за населените места. Други материали, които общината възнамерява да използва, са гранитът, мраморът и паветата след ремонта на централната пешеходна зона във Видин. Всичко, което се демонтира като материална собственост от община Видин, се пренасочва по желание на нашите кметове в населените места. Този процес не е спирал за последните 3 години, а днес в 2 часа отново се събираме. Защото моето огромно желание тази зима и до година ние да се опитаме да оправим гробищните паркове на всяко едно населено място. И разбира се, тези улици, които имат нужда от баластриране, тези улици, които имат нужда от тротуари, но процесът е много тежък, защото доста работа има в населените места. Вие трябва да се гордеете с факта, като общински съветници, че бяхте първите, които взехте мъдрото решение, поне 50% от бюджета на община Видин да отива в населените места извън град Видин. Защото община Видин не е само град Видин. Въпросните материали, които се депонират в община Видин, се използват за баластриране на улици, изграждане на огради и бордюри, тротуари и места за отдих в по-малките населени места.